Здравейте, аз съм Диди и ви представям една от рецептите на поредицата Taste of Veg на Syngenta. Сега ще ви покажа как да си направите страхотна доматена супа. За тази рецепта са ви необходими 6 домата, 3 стъка целина селари, 2 глави лук, 2 моркова, малко магданоз, 2 купчета бульон, 3 скилитки чесън, 3 супени лъжици брашно, 3 супени лъжици захар, 4 супени лъжици ориз и сол и пипер на вкус. Супата ни е готова. Ако вие предпочитате, може да я пасирате, аз лично ще я оставя така.